За периода от 30 декември 25 до 5 януари 26 година в НАП ще се извършват дейности по годишно приключване и архивиране на данните за 25 година и конфигуриране на информационните системи за работа през 26 година, включително дейности, свързани с въвеждането на еврото в България. В тази връзка на 30 декември 25 в 12:30 часа на обяд ще бъде прекратена възможността да се извършват плащания с дебитни и кредитни карти на посттерминалите в офисите на НАП, както и през портала на НАП. Плащанията, наредени към НАП в периода от 1 януари до 4 януари, ще бъдат отразени по сметките в системата на НАП на 5 януари. Поради тази причина здравноосигурителният статус няма да бъде актуализиран до 5 януари, ще бъде актуален към 31 декември 25 включително. В същия период, след 12:30 часа на 30 декември 25 година до 5 януари 26 физическите и юридическите лица ще имат възможност да ползват услугите на НАП през портала, с изключение на подаване на заявление за регистрация и дерегистрация по ДДС, подаване на искане за издаване на документ, потвърждаване на издаден ПИК, плащане на задължения за данъци, осигурителни вноски и ДЗПО през портала на НАП, подаване на заявление за приоритетно плащане на осигурителни вноски, подаване на заявление за промяна на избора за осигуряване, както и промяна на имейл и телефон за контакт с НАП чрез електронната услуга управление на достъпи и на контактна информация. Надявам се, че информацията ви е била полезна.